Здравейте! Днес ще се запознаем с още една група от периодичната система. Това е седма група. Тази група е на елементи, които проявяват неметален характер. Научете повече за нея. Здравейте! Аз съм хлорът. Живея в седма група на периодичната система. Моето семейство се казва халогенни елементи. Да ви запозная с моите роднини. Това са флуор, бром, йод и астат. Както виждате, всички ние има по една ръчичка. Това означава, че в химичните съединения към водорода и повечето химични елементи проявяваме първа валентност. Ние имаме една малка особеност. Обикновено към кислорода може да проявяваме различни валентности, но за това ще говорим някой друг път. Какви са нашите физични свойства? Както вече казахме и виждате, че е написано, ние сме неметали. Тоест ние няма да имаме метален блясък, както металите, няма да имаме топло електропроводимост, а имаме съвсем различни свойства. Забележете. Ето го флуора. Той е безцветен газ. Хлора е жълто-зелен, отровен газ с остра задушлива миризма. Бромът е червеникава течност, която е много лесно летлива. А йодът са красиви лилави кристали. Астатът е радиоактивен елемент и него няма да го разглеждаме в химичните реакции, но все пак го споменавам, защото той е от нашето семейство. Какво друго мога да ви кажа за нас? Както вече споменах, хлорът е бил първото бойно отровно вещество. Ползвали са го за лоши цели във войните. Той е отровен газ. Друго също, което трябва да запомните и да знаете, е, че ние обикновено се срещаме под формата на молекули. Т.е. винаги сме свързани по двама, затова в химичните реакции ни записвате точно по този начин. Cl2, бром 2 и йод с двойчици отзад. Това показва, че ние в природата сме под формата на молекули. Не забравяйте, че когато сме сами в химичните реакции, трябва да ни записвате винаги точно по този начин. Какви са нашите химични свойства? Тоест, с кои химични елементи ние, когато се срещнем, взаимодействаме и се превръщаме в напълно нови химични съединения. В нашата група всичките елементи сме много реактивоспособни, затова в природата почти не се срещаме в свободно състояние. Ние реагираме, както и металите, с кислород и с водород. Реагираме също така и с неметали. Но най-характерните свойства, естествено, са ни реакциите с металите. Какво се случва точно при нашите реакции? Погледнете на живо. Ето как изглеждат нашите представители. Флуор, виждате, той е почти безцветен газ. Хлор, жълто-зелен, ето бромът, течност, която е лесно летлива, и кристалите от йод. Ето ги отново. Флуор, хлор, бром и йод. Вижте колко са цветни. Реакция с метали. Забележете в присъствието, когато се обработят с флуор, колко бързо, вдухвайки флуор в металите, протича реакцията. А това е реакцията с водород. В балона има водород и се вкарва флуор. Забележете на бавен кадър с какъв взрив протича реакцията. Ето отново виждате протичането на реакцията на водород с хлор. Погледнете, водорода в среда от хлор изгаря с красив бял син пламък. Да погледнем как взаимодейства алуминия. Това е алуминий с флор. Вижте, флор е много силно реактивоспособен, той е най-реактивният. Ето го алуминия в среда от хлор, виждате, необходимо е да се нагрее, за да протече реакция. Т.е. реакцията протича по-бавно. Какво се случва, когато поставим алуминий в бром? Реакцията ще протече също, но още по-бавно. Т.е. виждате, флора, който е най-горе в групата, е най-реактивоспособен на секундата. Хлора по-бавен, брома още по-бавно протича реакцията, но все пак ще видите много красиво и ефектно реакция все пак протича. Това е реакцията на бром с алуминий. Образува се алуминиев трибромид. А ето е реакцията, когато поставим алуминиево фолио в йод. Вижда, реакцията е още по-бавна, но пък за сметка на това е
доста атрактивна. Това е реакция, при която алуминия взаимодейства с йод. Това е, отново виждате реакцията с бром. Видим реакцията с други метали. Това е реакцията на йод с желязо. Забележете йода, когато попадне в контакт с желязото, започва да протича химична реакция. За да протече по-бързо, се нагрява, за да се повиши скоростта на химичната реакция. Желязо с бром наблюдавате в момента. Отново се нагрява. Както ще видите и както ще говорите по-късно за признаци на протичане на химична реакция, забележете, за да разберем, че е протекла реакция, трябва единствено да видим нещо да се е случило. В случая наблюдавате промяна на цвят, деляне на газ. Тъй като казахме, че халогенните елементи са много силно реактивоспособни и не се намират в свободно състояние, виждате, че за да получим хлор, за да използваме хлора, ние го получаваме на момента, за да взаимодейства с желязо. И ето признака, че е протекла реакцията, е отделяне на газ, който забелязвате. Това е железен трихлорид. Забележете, в този флакон има хлор. Хлорът е по-тежък от въздуха, затова забелязвате нищо, че отровен газ. Ние спокойно може да го сипваме в колба. Той ще падне ниско на дъното на колбата, защото е по-тежък от въздуха. Сега ще видите свойството на хлора да избелва различни оцветители. В случая ще поставим в колбата, в която вече имаме хлор, червена роза. Отново отбелязвам да не забравяте. Хлора е по-тежък от въздуха и когато го поставяме в колбата, той пада на дъното. Забележете, поставена розата в среда от хлор, тя ще избелее. Това свойство на хлора ние използваме в така наречената белина. Ето видяхте, червената роза под действието на хлора избеля. Ние също обичаме водата, но попадайки в нея не реагираме с взрив както натрия, а се превръщаме в киселини. В случая се превръщаме в две киселини, така наречената солна киселина, която ще разглеждаме много подробно и много често ще говорим за нея от тук натам в цялата химия, и в хипохлориста киселина, която по-рядко споменаваме. Тя е много нетрайна и се разпада като отделя кислород. Ето го отбора, в който ние участваме. Всичките неметали, не само нашата група, попадайки във вода, се превръщаме в киселини. Затова ние сме в отбора на киселините. Виждате, ние оцветяваме лакмуса, както казахме, това са хартийки, специални индикатори. Видяхте миналия път, когато говорим за основи, те оцветяват лакмуса в синьо, затова бяха от сини отбор. А ние, понеже оцветяваме лакмуса в червено, ние сме от червения отбор на групата на киселините. Солната киселина е течност. Когато в солната киселина се поставят метали, както например виждате в химичната реакция, когато се постави алуминий, той се превръща в алуминиев трихлорид и се отделя водород, който в течността, когато се отделя газ, се забелязва като бълбукащи балончета. Представяте ли си го? По-добре го вижте. Ето сега ще наблюдаваме взаимодействието на метал с солна киселина. Забележете, когато се постави солна киселина при метала, започва бурно отделяне на балончета. Това е водорода, който излиза през течността. Това е признак, че протича химична реакция. Виждате, че зависимост от метала, който имаме в солната киселина, скоростта на протичане на тази реакция е различна. Една реакция, която може би се сещате от урока за натрия. Натриевата основа плюс солна киселина. Казахме, че и натриевата основа, както и солната киселина, са опасни съединения. Те, ако попаднат върху човешката кожа, я разяждат. Но пък съществува реакция, която смесвайки киселини и основи, те се превръщат в безвредните сол и вода. Сещате ли се как се наричаха тези реакции? Точно така, неутрализация. Реакцията между киселина и основа, при която се получава сол
и вода се нарича неутрализация. Какво се случва, когато поставим солната киселина във вода? Солната киселина, поставена във вода, се разпада на иони, както се сещате. Също се случва и с основите. Поставената солна киселина във вода се разпадат на иони. Това означава, че нашите водни разтвори на киселините ще провеждат електричен ток. Да преговорим набързо какво научихте за мене и моето семейство. Ние живееме в 7-ма група на периодичната система. Нашето семейство се нарича халогенни елементи. Представителите са флуор, бром, йод, астат. Да не забравяте и мене, аз съм хлора. Нашите физични свойства, ние сме газове, течности или кристали. Също така хлорът е силно, отровно, задушлив газ, първото бойно отровно вещество. Ние взаимодействаме с кислород, водород, неметали и метали. Тоест, ние сме много активни химични елементи, затова в природата не може да се срещаме в свободно състояние, защото ние веднага реагираме с нещо. Поставен във вода, аз се превръщам в солна киселина. Киселините са група съединения, която е характерна за неметалите. Променяме лакмуса в червен и също така сме страшно опасни, защото разяждаме кожата и тъканите, когато попадаме върху тях. Запомнете, реакцията между натриева основа и солна киселина е получаване на сол и вода. Тази реакция се нарича неутрализация. Тя е характерна за всички киселини и основи. Когато киселината срещне основата, се извършва процеса неутрализация и се получават сол и вода. Също така, когато се поставят метали в солната киселина, се наблюдава процеса на отделяне на мехурчета от водород. Какво е нашето приложение? Най-голямо приложение намира натриевия хлорид, който се използва за получаване на солна киселина, на натриева основа и други много важни химични съединения за химическата промишленост. Нашата група също има доста голямо значение и за човешки организъм. Например, флуорът, като съединението калциев дифлорид, има много голямо значение за нашите здравината и на нашите зъби, както и на нашите кости. Бромът пък оказва влияние върху така наречената щитовидна жлеза, която произвежда хормони, необходими за развитието на нашия организъм. Флуорът участва в изграждането на полимера тефлон, който се използва в много готварски съдове. Какво е приложението на хлора? Хлорът се използва за направата на пластмаси, които вие познавате под наименованието ПВЦ. Това е съкращение на химичното съединение поливинилхлорид. Тоест, хлор има много голямо приложение, защото освен дограмата и много други предмети от пластмаса са направени от поливинилхлорид. Хлорът се използва също така в белината. Съединението на натриев хипохлорид се нарича белина. Усещали ли сте, когато се използва белина, тази остра, дразнеща, неприятна миризма? Точно това е миризмата на отделящия се хлор. Същата миризма сте усещали и на басейните. Басейните се обработват с хлор, за да се обеззаразяват. Хладилника и нашите халогенни елементи, каква е връзката? Флуорът и хлорът са съставна част на така наречените фреони. Фреоните са газове, които съдържат съединение на хлор и флуор. Те имат свойство много лесно да се втечняват и при тяхното изпарение поглъщат голямо количество топлина. Затова те се използват в хладилници, в климатици, само че може би сте чували, че един от проблемите на фреоните, които съдържат хлор, е това, че попадайки в атмосферата, те предизвикат озоновата дупка и много екологични проблеми. Друго приложение на хлора, както вече споменахме, както за басейните, така и питейната вода също се обеззаразява с хлор. Тоест, като казвам обеззаразява, означава, че обработвайки питейната вода с хлор, хлорът убива всичките микроорганизми, които биха могли да причинят някаква зараза на човека, поглъщайки тази вода. Но всички елементи почти изброихме, виждате, че все още не сме казали нищо за йода. Йода също има своето приложение. Едно от неговите приложения е за промиване на рани.
Може би сте използвали препаратите, които се наричат йодасепт, едни такива червеникави течности, което е разтвор на йод в спирт. Така че виждате, нашата група има доста широко приложение, както за човешкия организъм, за нормалното му функциониране, така и в всички области на нашия живот. Уморихте ли се вече? С този урок изучихме и 7 група на периодичната система, в която бяха така наречените халогенни елементи. Надявам се да ви е било лесно и забавно и да научихте много нови неща. Довиждане и до нови срещи!